Ивелина Чоева. Добър вечер! Благодаря, разбира се, за поканата и на всички, които са гласували за мен. Бъдете здрави и успешна година ви пожелавам! Казвам честито и на Ивелина, която, разбира се, грабна статуетката в категория модел жена. Мисля, че много силна година стартира за теб. Да очакваме ли големи проекти? Е, очаквайте как. От мен винаги може да очаквате нещо. В различни сфери, разбира се, но да, старая се да не ми е скучно, така че много интересни неща предстоят и благодаря отново. Върви ти в личен и в професионален план. Върви без годин се. Кога да очакваме сватбата? Ох, труден въпрос, не знам точно кога, обаче като разбера и вие ще знаете. Първо в ефира на Cold Fashion, знаеш. Ами не знам, тук вече с ефирите малко ще имам проблеми вкъщи. Ще имаме проблем, но за роклята винаги при нас. За роклята, да. Благодаря. Благодаря ти, успех много и много лично щастие. Благодаря.